Здравейте, приятели! Както сте разбрали от заглавието, това е съобщение. Две съобщения имам към вас. Първото съобщение е, че ще пращайте ми рисунки и ми ги показвайте, някои клипове. Има конкурс за най-хубава рисунка. Не съм нито художничка, нито нищо, но просто моите рисунки ги искат. Но реших и вас да ви включа. Ще напишете отдолу на кое. Второто съобщение е да ми казвате какви клипове да правя и че ще има награди. Но след една седмица сигурно ще правя такъв клип. Затова пригответе си рисунките и подаръците ще ви ги покажа в следващия клип. Не знам дали ще е сега, след малко, като направя този клип, или пък после. Мисля да е после, защото сега искам да направя още един клип. Точно за това ще ви покажа какви са наградите и ще ми изпратите рисунките, който е най-хубава рисунка. И все пак ще ви ги дада на изложба рисунките. Може да направите около 10 картини. Един ден друг, 5 друг, колкото искате, но по една и две не ви искам картините. Тези две съобщения бяха кратички, но моля ви, изпълнете го това нещо. Тези две. Защото аз ви харесвам някой. Най-много Алиса, дето е от Англия. Но дай Боже, тая година ще ходим в Англия и да я видя. Има много готини неща там. Добре, това бяха съобщенията. Беше късо видеото, но както знаете, всеки прави съобщения и винаги са къси. Миналият клип беше също къс, защото какво повече да ви кажа за басейна и джакузито. Преди малко, след малко ще ходим на басейна и джакузито. Няма как да направя, защото мама не ми дава да седи на телефона там, да го пусна и нещо такова. Знам, има такива, дето са водни, но аз не искам. И това беше видеото, беше късо и кратичко, но ви казах някои неща за мен. Чао!